Организирайте за своите близки и приятели невероятна разходка с планински електрически велосипеди в град Белоградчик и региона. Черни пътища, горски екопътеки ще ви отведат до резервати, природни забележителности и защитени зони. Оставете еуфорията да ви води, насладете се на живописни пейзажи и панорамни гледки. Всичко това е лесно, здравословно и екологично с помощта на нови електрически велосипед. Проект съвместно приключение по планинските пътеки код ROBG384 е финансиран по програма Интерег 5А Румъния България. Програмата е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.